В цялата си 60-годишна история университет професор доктор Асен Златаров Бургас е бил и продължава да бъде център на висше образование, на научни изследвания и на духовност. Модерен, учебен и научно-изследователски център в Югоизточна България с достойно място в националната образователна и изследователска дейност на Република България. Позволете ми да поканя и да дам думата на професор Христо Бозов, ректор на университет професор доктор Асен Златаров. Голяма чест е за мен да открия тържеството по случай 40-годишния юбилей от създаването и развитието на една от нашите емблеми – лабораторията по математична химия, която е световно известна. Как стана лабораторията световно известна? Ами тя създаде един собствен научен продукт. Този научен продукт е признат в целия свят и ръководената от професор Микинян вече 40 години лаборатория по математична химия направи една много успешна симбиоза между науката и практиката и тази лаборатория показа как от наука може да се печели и да се създава принадена стойност. За което искрено ви поздравявам и вас, и целият екип на лабораторията по математична химия. Пожелавам ви, уважаеми господин професор Микинян, сега, когато правим 40 години, имате 40 учени в лабораторията. В следващия юбилей, когато ще бъдат 50 години, да има поне 50, но може би повече от 2 пъти по 50 работещи, така че вие да имате едно развитие. А пък на университета пожелавам, понеже
нашата аула в момента е препълнена и всички сме тук от уважение и към президента на републиката, и към професор Микинян, и към всички, които сте тук, следващото тържество да го направим в една нова аула, която ще изградим в съседство, новата сграда на университета, в която ще бъде фармацевтичния факултет. И там, в лабораторията, които ще има в фармацевтичния факултет, лабораторията по математична химия ще бъде една от водещите. Така че успех! Уважаеми професор Бозов, уважаеми професор Микинян, господин кмет, уважаема госпожо областен управител, уважаеми представители на държавни институции, на местната власт, на бизнеса, уважаеми членове на академичното ръководство, студенти и докторанти, дами и господа. За мен е чест и удоволствие да мога заедно с вас да взема участие в това знаменателно събитие. 40 години от създаването на едно от забележителните и водещи научни звена в България, лабораторията по математическа химия към вашият университет. Точно днес, в разгара на предизборната кампания, ние непрекъснато слушаме как България трябва да се върне в модерна, преуспяваща държава, чрез мобилизация на интелектуалния потенциал и нацията, чрез разработване и въвеждане на високи технологии, чрез икономика на знанието, укрепване на връзките между науката и бизнеса, чрез приобщаването на младите хора към науката. Днес всички тези щедри обещания за бъдеще всъщност вече са реалност тук, в вашата лаборатория. И то благодарение на професор Микинян и на неговия прекрасен екип. Защото да създадеш водеща лаборатория за професионална наука, единствена по рода си в Европа, със собствена принадена стойност. Да разработиш уникален математически модел и софтуер за предсказване на влиянието на химическите съединения от всички световни продукти на индустриалната химия. И по този начин и да съхраниш живота на хилядолетния живот. Това го знам от предната лекция, която изслушах на 60 годишния юбилей с интерес от професор Микинян. Да имаш, да спечелиш за свои клиенти водещите световни химически и фармацевтични концерни, то с договори за години напред. И въпреки огромният интерес, покани по целия свят и всички предложения отвън, да останеш тук в Бургас и да създаваш водеща наука и да преуспяваш в Бургас. Затова трябват на първо място интелект, любов и отдаденост към науката. Трябва смела визия за бъдещето и високи нива на амбиции. Трябват, разбира се, отлични лидерски и менеджерски умения, всеотдайност и постоянство. Трябва умение как да се приобщават младите хора към науката и да се увличат към изследователска дейност. И, разбира се, трябва и полезна доза бургаски шовинизъм, за да става всичко това тук, в Бургас. За мен е чест, че днес съм именно сред такива хора и привилегия да мога да отлича професор Микинян и неговият прекрасен екип. Поздравявайки ви с заслуженото отличие, което предстои да връча, ви пожелавам крепко здраве, устрем, вяра и разкриване на нови изследователски и научни хоризонти. Добър час! Постановявам
да бъде връчен на професор доктор на химичните науки Ованес Меканян, почетен знак на президента на Република България. 17 май 2024 година, Румен Радев, президент на Република България. По повод отбелязването на 40-та годишнина на лабораторията по математическа химия, с почетен плакет ще бъде удостоен президента на Република България господин Румен Радев. Плакетът ще бъде връчен от професор Меникян. А сега позволете ми да поканя тук пред вас професор Меникян, който ще отвори завесата и ще ни покаже как се прави наука днес, тук и сега, в Бургас и България. Постижение на лабораторията са всъщност тази лудна страница, внимателно гледате. 40 години успяхме да станем водещи в света в молекулно моделиране на токсични елементи, без използването на бюджетни субсидии. И тук е оказано интересно обобщение, че ние успяхме да превърнем теоретичната химия в производителна сила. За присъстващите сигурно химията колби и проветки, теоретичната химия е една моделна представа за материята на молекулно равнище и беше изключително интересно как можем да направим симбиоза от такава теория до практика. Успяхме и това сме тук сега. Аз ще се опитам съвсем накратко да запозная с еволюцията на лабораторията в годините. Ще се опитам да не обременявам с технически термини. По отношение на научните направления, от скалата долу видите време години, а тук е сложността на обектите, които сме изследвали. Започнахме с описание на молекулните структури. Това включва молекулни фрагменти, реакционна способност, биометрия на молекулите. Защо не е необходимо това нещо? Защото нашата основна насока е молекулния дизайн. Т.е. от молекулата, структурата на молекулата да правим прогноз. Нека да дефинираме още като молекулен дизайн на разбираем език. Това е дейност, в която от молекулната структура се извличат характеристики, които могат да доведат до някакъв биологичен ефект. Той може да бъде лекарствен, може да бъде токсичен. Отначало беше много интересно да правим нови лекарства, макар да звучеше много. И искам да кажа, че имахме успехи, които накрая се оказаха, че всъщност са нереализируеми. Това е пример. Във всеки синтез на нови лекарства е необходима теоретична прогноза. Не се синтезира нещо, което не го знаеш какво ще бъде. То трябва да има характеристиката при езика. След синтеза и тестване дали наистина го има този ефект, се минава към токсикологични тествания и после клинични изпитания. Некъде до тук, горе-долу, цените и ресурсите са поносими. След това клиничните изпитания, това прави всичко, това не е възможно. И този пример го давам лидера, като го давахме 60 годишни. Толкова се радвахме, че прогнозирахме едно съединение за антитуберкулозен препарат. Той излезе, че е наистина антитуберкулозен препарат. Публикувахме го, патентовахме го, шляха инвитро тестовете. Всичко беше до момента, в който приключихме на клинични изпитания. Просто разбрахме, че това не може да се прави. Невъзможно. Един лекарствен препарат, за да излезе на пазара, трябва няколко години и средства от порядъка между 4-8 милиарда долара. Не може да се направи с страна с ограничен економичен потенциал. И тази съплата на всичко добро, което се прави и от МАН, и от другите институти, да се дадат нови лекарства. Не може да стане. Преди известно време, след десетилетие на миналия век, бях в Съединените щати на работа в Агенцията по опазване на околна среда. И там ме преориентираха към моделиране на токсични ефекти. Казах, че това е изключително важно
И освен това се оказа, че тази дейност, която е свързана с тестване, може да се замени с прогнози. След което там разбрахме, освен това, че да се направят модели, адекватни модели, на нас е необходимо да симулираме трансформациите на молекулите в организма. И това ще опитам, все пак съм университетски професор, да го обясня много успех. Виждате тази молекула в тъмното, малка, ако възниква въпросът, тя може да има свойство кожна алергия, да е токсична. Ако се характеризира нейната структура, лесно се разбира, че то не може да стане това, защото няма характеристики, които могат да предизвикат взаимодействие с протеини. Кожните протеини. И резултатът на което модела казва, няма такъв. Обаче се наблюдава, че това съединение наистина има такъв. И каква е причината? Попаднало в организма, това съединение, кожата се мъчи да се освободи от него и го променя, гидроксилира го, окислява го и без да иска минава през метаболит, който е токсичен, взаимодейства с протеини. И всъщност се оказва, че на това родителско съединение причината за негово действие е един метаболит, който е опасен. Тоест, не може да се прави оценка за съединенията, съдейки само по родителското съединение. Метаболитни трансформации са изключително важни. Това го установихме 30 години преди това, в сегашно време, и беше установено в Съединените щати. И си казах, че като се върна в България с финансирането, което имаше, тръгнах да го правим това нещо. Успяхме. И сега сме лидери в тази. И защото и не може да има адекватно моделиране и прогнозиране на свойства, без да се включва метаболизъм. Но трябва да има човек 20-30 години напред, да го направите съседи преди време да го разправим. Там го установихме, тук финансирахме вътрешно с малки финансови средства и сега в момента нетряването на този компонент на моделиране се превръща като критичен за адекватно симулиране, прогнозиране и едно от най-големите наши постижения. Молекулните модели, симулатори се пакетират в информационни технологични модели и те се реализират на пазара. За какво е необходимо основно приложение на предсказателната токсикология? Каквото и съединение да се произведе индустриален продукт, фармацевтичен, козметичен, то трябва да мине на регистрация в регулаторните органи, т.е. да мине на одобрение. Одобрението означава тестване. И тестванията са тръгнали инвиво, жестоко, скъпо и законодателството премина на инвитро, за да разреши. Вижте го, за 2015 година 109 милиона животни са унищожени в Съединените щати, само в Съединените щати. Разреши се инвитро тестове и преди 15 години се разбра, че може да се допуснат и модели, основани на инсилико. И всъщност това правим ние. Въпросът е това да го направим адекватно, надежно. Затова преди малко дадах примера с метаболизма. И на други конференции, когато се явявам, казвам, че е просто наивно да се смята, че може да се прогнозират съединения адекватно, без да се отчита метаболизма. Драго ме да го направя това, защото ние сме лидери там. И продукти ни са много конкурентоспособни. Така, предсказателната токсикология става алтернативен метод за месене на тестовете върху живота. То е разрешено да се използват този метод за регулаторно приемане и е страшно много средства. Сега ще ви кажа за какви цени става въпрос. Нека да поговоря за еволюцията на моделираните токсични ефекти. Тръгнахме да моделираме отначало свойства, които са свързани с съдбата на молекулите в природата. Молекулите могат да биодеградират, могат да не биодеградират. Ние имаме възможността да
симулираме деградационните продукти и не само това, ами и техните количества, това, което и други не могат да го правят. За регулаторите е важно съединение всичко да деградира, само че примерно, за фармацевтична компания, ще да кажа името, неща, моля да влезе в конфликт. Това не е необходимо, защото може и парфюма, който се използва, просто той да бъде детлив и да бъде неподходящ за ползване. Тоест е много тънка история. Биоакумулацията на молекулите, това е което се натрупа в животните, в природата, и един тест, реален тест върху риби, струва около $500 милиона. Само един тест. Софтуера е с един порядък по-малко. Ако го вижте, тогава да го вижте. Редица модели бяха направени за кожна алергия, за мутагенни ефекти, за рецепторни условени ефекти. Най-различни взаимодействия могат да предизвикат ефекти, които са имали са такива модели в миналото. Моделите не станаха изключително конкурентоспособни поради отчитането на метаболитни трансформации. Защото ние винаги можем да кажем защо едно съединение може да бъде токсично по отношение на този ефект. Причинно-следствената връзка е залегнала в нашите модели, нещо, което в момента се пропуща. Когато казвам, че нещо се пропуща, казвам, че ние не го пропущаме и за доказателство на това са реализацията на нашите продукти на пазара. В последните години бяхме принудени да се включим към моделиране хронични и субхронични ефекти, като репродуктивна токсичност на репродуктивни органи, токсичност на развитие, на плод, канцерогенност. Много тежко, много сложно е. Не знам как ще измъкнем от тук, но има и първи публикации по въпроса. Преход в характера на научно-изследователската работа. Тръгнахме с академично ниво и бяхме принудени да преминем към приложно слагаема на академичното ниво, защото разбрахме, че ние не можем да бъдем независими от това, което моделираме и с това как ще го правим. И един от най-големите недостатъци при престоя наши учени в други страни, включително в Съединените щати, е, че няма свобода на това, което ще моделираш и как ще го правиш. Влезеш в кълъп. Ако можеш с тяхно финансиране да дойдеш, да тръгнеш, това е начин. Малко ще го коментирам този въпрос. Това промени характер на потребителите. На академична наука нашите потребители бяха БАН, КАЦИ. Приложната наука тръгна с нашите опити да накараме някои фармацевтични компании да правят лекарства. Между прочим, по време на COVID-пандемията имаше такива опити да се правят ваксини, да се произведат. Ами не може. Скъпо е. Толкова скъпо, че не се издържи. А тези компании тогава, в края на последното десетилетие на миналия век, поддържаха, защото смятаха, че това наистина в даден момент може да бъде полезно и може да се изтъргува, да се продават теоретични продукти. Сега вече е лесно. Побили сме пазара. Приложната ни наука, предсказателна токсикология, всички регулаторни агенции, генетични, козметични и химични компании ги използват. И малко ще ви покажа листа. Това е впечатляващо. Лабораторията днес. Какви продукти правим? Продукти се делят на две групи. Частен софтуер. Частният софтуер означава софтуер, който ние го притежаваме. Лаборатория, съответно на университет. В резултат на него ние получаваме лиценз всяка година. Всяка година се плаща. Два продукта има в момента, които са хит. От 20-25 години се продават. Това е Catalogix, платформа за прогнозиране на биодеградация, биоакумулация. И системата Times, пак нашия метаболизъм е тук. Това е Tissue Metabolism Simulator, съкръщеното. Това е още нещо много интересно, което в момента се реализира на пазара. Вижте какво малко комерциално звучи, но реализация на пазара означава признание, оценка на това, което правим. Нека да го погледнем така. Публичният софтуер, и аз ще стана на него в момента, се субсидира от големи организации, като Организацията за икономическо развитие, от Европейската химическа агенция. Целта е да се създадат единни системи, всеки да има достъп до тях. Да не се плаща за ползването, да се оцени въздействието върху природата и живите организми. Тази система е градим
19 години. Сега сключваме нов договор, фреймворк договор, който ще продължи следването. Цял свят го използва това нещо. И ако загледате нашето лого на първата страница, това е такова невероятно признание. Юристите на тези компании да го пуснат, нашето лого да бъде на първата страница на софтуера. Не може да си представите какво удоволствие е било за тази работа. Да влезе това да го разгледа. Броят на ползвателите нараства сега е някъде около 40 000. 40 000, но това са индивидуални потребители. Ако свалиш софтуерите, просто го пръскаш на колектива по себе си. Така че оценява момента ползвателите на софтуера от порядъка на 300 или между 300 и 400 хиляди. Реално колко са хора го ползват. Това е... не се плаща за него. Не се плаща, ама не за пешеходци, трябва да се знае много. Има документация, тя не стига. Затова ние правим масово обучение. Цял свят. От 2007-2008 година още първите версии на системата тръгнахме да обучаваме света. Цял свят. Казваме, покрили всичко, всички проблеми. И непрекъснато. Сега това нещо има облегчение, защото става електронно. Има още един продукт, който искам да го подчертая. Пак свързан с метаболизъм, който преди 30 години решихме да симулираме метаболизма, възникна и въпроса, имахме визията да кажем, къде ще легне тая метаболитна информация? Трябва да има някаква платформа. Да се съхрани, да се разменя. От преди 10 години стана необходимо регистрация на химични съединения, на дадено съединение да се съпровожда и с информация за метаболитите. И след което ние сме в момента пак начало. Защото това, което сме го видели преди 30 години, сега влиза в употреба. Такива софтуерни, такива софтуерни продукти и ангажименти, аз им казвам контракти тип marriage. Това ще са там. Просто няма откъсване, защото винаги ще търсим. И с мен и без мен. Технологията е при нас. Както и в QSR Toolbox. Всъщност QSR е молекулно моделиране, тъй като го кажа съвсем просто. Toolbox означава инструментариум. Всеки го има инструментариум. Въпросът е да го може да го ползва този инструментариум за полезен въпрос. Като казвам, взаимодействие тип marriage, имам предвид, че имаш технологията, те винаги ще търсят нещо, което е определено 19-20 години, не може да се замести, не може да се открадне нещо. И сега това е, което тръгнахме да го правим съвместно с Американската агенция по опазване на околната среда, е сега под егидата на OECD и сме просто претрупани от ангажимент. За този риск ви казах, и понеже много често правя такива представения, не е се апгрейдва лесно, но това са регулаторните агенции, които използват нашия софтуер. Това е Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, Европейската агенция за сигурност на храните, на химични съединения, Европейската агенция, германската, датската, австралийската, американските, те са няколко, Япония, Канада, всички те ползват нашия софтуер. Всички те плащат годишен лиценз, искат промени, ние ги правим и това продължава. Те плащат по-малко от корпоративните организации, но плащат редовно. А корпоративните организации са много заинтересовани да знаят с какви продукти се оценяват техните продукти. С какви софтуери. И те фактически наши клиенти автоматически се продукти. Значи тук компаниите ги познаете. Triumph, Biosec, ExxonMobil, DuPont, Dow Chemical, Procter & Gamble, Merck, Unilever, L'Oreal, Mitsubishi, Chevron, British Petroleum, Concavo. Ако видите след малко клипа, ще кажа, че аз никога не съм вярвал, че може да стигна до тук. И те го записаха това нещо и сега ще го пуснат. Беше много интимно. Това е истината. Тръгваш да правиш нещо, го правиш упорито, правиш го тук. Много се радостен. Господин президент го каза, точно така и той се така. Е удоволствие да го правиш. Удоволствие да го правиш тук и да го покажеш на хората, че и тук може да се прави. Печалби. Тази година минахме 4 милиона, нали така, господин Кметов? И го коментирахме това въпрос. Да,
Обаче има тук един много скрит елемент. Баланса между печалба и наука. Значи най-страшното, ако се подведеш по посока печалбата. Това за печалбата, това означава непрекъснато да поддържаш софтуер, непрекъснато даваш консултации. Ресурсите ти изчезват. Въпросът е, даваш високи цени, ако си добър, те ще купят цена на нещата. Но остават ресурси да правим на наука. Този баланс е изключително важен. Искам да обсъдя с вас нещо, което смятам, че е важно. Това е модел за изграждане на ефективна наука, която ни прилагаме. Никой не ни е учил. Това стана много естествено. Значи, професионалната наука, нека основно да го наречем професионална наука, защото може да бъде критикувана с това понятие, но науката си има два елемента, академична и приложена наука, това всички го знаем. Академичната наука, това е стабилна академична дейност, която изисква инвестиции, с малко ще поговоря и за това, и оповестяване. И в момента критерии за оценка на научна работа е единствено това. Нищо друго. Направиш нещо, публикуваш го, дали някой се интересува или не, това е друг въпрос. Минаваме тук на приложната наука. Не трябва ли науката в практически инструментариум, в софтуер, технологии, маркетинг, ама не се купува всичко. Купува с това, което им трябва. Ще ви кажа малко какъв е проблемът. Ако успееш да го продадеш, ти си покриваш разходите и създаваш принадена стойност. Това е разковничето. Наличието на принадена стойност. Може да сведеш принадена стойност, ти си независим. След като тази принадена стойност може да помогне на университета, но голямата част отива на реинвестиция на наука, на академичната наука. Ама тя е целева. Тя не е по посока да правиш айде да направим публикации тук, айде да направим там, да е нещо. Тя е насочена към тесните места на потребителите. Тя е целева академична наука. След като пак нездравен продукт, маркетиране, принадена стойност, реинвестиция и се завърта един кръг, печелиш кръг, който ако можеш да го контролираш, ти цъфтиш. Работи. Принадена стойност създава професионалната наука, референсиращ характер има и устойчива научна дейност. Какво означава устойчива научна дейност? Оперативните програми не могат да правят принадена стойност, изтичат договора, обучат се хора, трябва да им търси работа после. Проблем? Такъв проблем при нас няма. Възможно е развитие такава наука в България. Всичките активности на академична активност, всичките компоненти не ги имаме. Интелектуален научен потенциал, наличен на интелектуален научен потенциал. Субсидирани начално бюджетните организации да имат пари, постижение на академична наука, но тук е момента за създаване на научен колектив. И до тук стига академичната активност. А е необходимо запознаване на специфичните нужди. Фокусира науката там. Посещение непрекъснато. Комуникация електронни. Едва тогава се завърта колелото, за което говоря. Това е което липсва на нашата наука. Още нещо. Скоро един колега ме попита, кажи ми къде тази организация пак повтори ми, да мога ви да я приложи. Иска се много търпение, много време да го направиш това. С бързина не може да се направи. 40 години. Не ли добре? 40 години се прави колектив, ти не можеш да направиш всичко това нещо с колектив, който е много демократично настроен. Бъдещите няма да ги справя, ще приключа тук, за да ще оставя на следващата. Но има нещо, което иска само да го спомена. В момента Европа изгражда обща система, в която всички данни, всички модели, цялата тази информация се събира и искам да кажа, че ние сме в системата като планиране и се очаква момента Европейски парламент да видим каква реакция ще има на този въпрос. Награди? Това е наградата за лабораторията, аз се получавам.
За първи път Питагор, голямата Бургас 2012 година. И никакви проблеми нямахме с награждаването ни. Обичам Бургас и Бургас ми удостои с почетни награждане на Бургас. Чувства са взаимни. Господин Колков, знаете това. Признание в света. Това е наградата Оскара, който се получи в 2021 година. Това е за цялостен принос в моделирането. Дава за всеки 2 години. Асоциацията в Съединените щати просто ми е връчи. И с благодарности от мое име и от името на лабораторията си искам да благодаря на семействата, предността, административните академични ръководства, тримата ректора, последни. Аз съм благодаря, използвам случая да им благодаря личното. Административното ръководство на град Бургас искам да благодаря лично, този път мога да се го кажа. Изборите минаха. Той помогна, не става просто финансово. Има начини, които някои копираме до това, той трябва да помогне. И няма да го забравя това. Преподавателското тяло е чудесно. Много вузови дават добро обучение и всъщност личен състав на лабораторията. Нито един човек тук не е назначен по щат. Всички са назначени по нужда. Това са хора с взаимодопълваща се експертиза, хора с взаимодопълващи се даже характери. Аз съм работил в държавния вуз, в катедрите и голяма част от са били. Не знаем какви се взаимодейства. Тук няма такова нещо. Тук идваш на работа с удоволствие и си горд от това, което правиш. Всичките ми сътрудници имат невероятно самочувствие. Освен прилични възнаграждения, много прилични възнаграждения, невероятно самочувствие, което го представяте тук. И аз използвам случая да им благодаря тук, както на всички вас благодаря за това. На фона на тази невероятна обучаваща лекция, която чухме за мен, като политик, това не е лекция за наука. Това е модел не за клинически изследвания, а за бъдещето на България. Като просперираща, високотехнологична нация и понеже имах среща с съвета на ректорите, предния ден аз много отреагирах на техните справедливи законови искания за нужните условия, така че вие, българските учени, изследователи, преподаватели в висшето учебно заведение, да имате необходимата социална база, да може без затруднения, с свободена мисъл да работите, защото ние разчитаме на вас. Но мисълта ми е друга. Ние все говорим за академичната наука. Когато се срещаме и дълго дискутираме със съвета на ректорите, но тук е това липсващото звено много добре обяснено за приложната наука, за професионалната наука. И моето предложение към професор Мекенян е, разбира се, ако Бургас отстъпи своя водещ опит, една среща с съвета на ректорите може да направим при мен, но ние трябва да започнем изостаналия дебат как нашите университети да разгръщат професионална и приложна наука. Защото има сериозни програми за финансиране на научни разработки, но нека те не бъдат като субсидиите в селското стопанство, където се дава на декар. Субсидията, но какво има като продукция, не е толкова важно. Ние трябва да работим така, че нашите университети да бъдат изключително полезни и адекватни на изискванията на бизнеса, на икономиката, изобщо на интересите на страната. Само така можем да имаме конкурентоспособност, така че, господин професор, ако вие сте готов да споделите вашето 40-годишно ноу-хау, вие сте хванали от двете системи, от предишната и от демократичната. Както споменахте, за мен ще бъде удоволствие, ако и кмета ви пусне тук, и разбира се и професор Бозов, да направим едно такова заседание. За град Бургас е чест и привилегия да бъде град домакин на този феноменален екип в лабораторията по математическа химия. Професор Мекенян, с вашия труд, с вашите резултати дълги години, вие ни правите горди
че в един неголям български град могат да се развиват успешни модели, които да бъдат приложими не само в българската наука, но най-вече в световната наука и световния бизнес. И аз, знаете, много пъти сме имали повод да говорим по отношение на дейността на лабораторията. Искам да ви благодаря за следното. Като кмет ви благодаря за това, че вие, който сте имали много поводи и покани да вършите тази наука на други места, в много по-развити държави, много по-престижни и големи научни звена и бизнес организации, сте направили своя избор и сте останали тук в Бургас. Това за мен като кмет е изключително важно и го ценя, предполагам моите съграждани. Бъдете ни жив и здрав, продължавайте да ръководите успешно дълги години напред този прекрасен колектив и към целия колектив се обръщам. Гордейте се с този изключително ценен ръководител, който е едно богатство и за град Бургас. Още веднъж, честно правя. Символа на град Бургас, компаса на град Бургас, където ние измерваме всички разстояния между Бургас и целия свят. Нека той да ви води успешно в науката, но да ви помага да ви служи като толкова, да ви връща винаги обратно към науката. Господин Тодоров, ви моля да останете също на сцената, защото и вие получавате юбилейния плакет, който също ще бъде връчен от господин Мекинян. Заповядайте. Уважаеми господин Николов, кмет на общината, уважаеми господин заместник кмет, уважаеми дами и господа, доктор Семержев, един от първите ми работодатели, уважаеми колеги от академичната общност, то сред всичко това, което беше показано от професор Мекинян, аз мисля, че каквото и да се каже излишно за това, моля за вашите аплодисменти за многоуважаемия професор Мекинян, за тези колеги. Професорът ни направи един нагледен урок, как без средства, с много амбиция, с такт, с постоянство, можеш да създадеш екип, можеш да създадеш продукт, можеш да провокираш у компаниите, световните компании, техния интерес да изкупят този продукт, до степен да се зачудваме защо юристите поставят логото. Ами аз като един юрист и като професор по право ще ви кажа, че вие провокирахте у мен желание да бъда един доброволец във вашата лаборатория, от гледна точка на правните аспекти, от гледна точка на целият този качествен продукт, като влияние към индивидуалната и глобалната сигурност, бих казала. Така че още веднъж дълбоко поклон пред вашия труд. Колегите от академичната общност знаят колко трудно е да запалиш искрата по един млад учен, така че за 40 години 40 учени, казвам, че са така доста сериозна армия, дай Боже още такива. Аз не се шегувам, наистина ме приемете като доброволец. Не съм млад учен, по-стар съм, но с удоволствие ще се уча от вас, защото има какво да дам и какво да науча. Но от всичко това, което показахте, виждам, че за тези 40 години ви липсва отличие, след многото отличие, отличието на областния управител. Ето защо сега ще ви връча най-високото отличие на областния управител на Бургас и грамота за приноса към науката. Така че... Аплодисменти. Госпожо Мелгова, вие също останете тук на сцената, защото вие също получавате юбилейния пакет за 40 годишния на лабораторията по математическа химия.
заслуги, за заслугите на колегите от лабораторията по математична химия, в развитието на науката, на приложната наука, на професионалната наука, Академичния съвет на университет професор доктор Асен Златаров вчера единодушно гласува и одобри моето предложение за награда на лабораторията с кристалния приз на университета. Юбилеен плакет, заповядайте. Много от младите хора, от нашите учени да вземат този пример, от нашия доктор Хонорис Кауза, създател и ръководител на лабораторията по математична химия, а както видяхме сега един блестящ оратор и презентатор, защото президента покани професор Мекенян да сподели със съвета на ректорите своя опит и той прие, така че ще очакваме в скоро време да се представи приложната и професионалната наука пред всички висши училища в България. Юбилеен плакет по повод годишната получава господин Михаил Ненов, заместник-кмет на образование и социална дейност и младежки политики на училище на Бургас, който е член на управителния съвет или на настоятелния съвет. Доктор Иво Семерджиев също получава плакет. Не можех да се сдържа да не кажа няколко думи. Аз бях изумен от тази лекция, от този стил. Професор Мекенян практикува бръсначът на вулкан, буквално. Избягва всяка излишна множественост и сложност и в същото време пресъздава една от най-сложните материи, която може да се усвои. Това е изумително. Аз се радвам изключително много, че нашият университет притежава такъв брилянт, който може да свети с светлината си в целия свят. Поздравление наистина! Следващият, който получава плакет, това е доктор Врабевски, член на съвета на настоятелите. Заповядайте. Сега тук ми казаха, че искат да поднесат един плакет от името на члена на управителния съвет Явор Жеков. Заповядайте. Сигурно се чудите какво общо има Търговско-индустриалната камара и Българска стопанска камара София с това постижение за 40 години, а именно, че се радваме, че когато видях тази презентация и толкова много компании, и то световно известни компании, си ползват услугите на професор Мекенян и неговият екип, не можем да не бъдем горди от това, че помага на бизнеса и за тази цел ще връчим този плакет заедно с тази грамота от името на бизнеса от Търговско-индустриална камара Бургас за тези постижения и нека професор Мекенян бъде един стожер и пример на младите как трябва да се развива устойчиво в годините тази лаборатория. Поздравявам ви още веднъж. Благодаря ви. За мен е голяма чест да поканя тук на сцената Магдалена Миткова, професор Магдалена Миткова. Това е висшия ректор на университет професор доктор Асен Златаров. Заповядайте.
Професор Петко Петков, също бивш ректор на университет, професор доктор Асен Златаров. Следващият, който получава също юбилеен пакет, това е доцент Николай Ралев, също бивш ректор на университет. Това да не кажа две приказки, защото в една светлина нашия скъп приятел, който всички наричат професор Мекенян, аз го наричам Ончо, не го осветиха в тази светлина. Ончо е продукт на този университет и това просто не се отбелязва. Той е завършил този университет и представя по един блестящ начин качеството на кадрите на този университет. Когато аз постъпих на работа, се запознах с един студент. Той беше дипломант на доцент Бончев ли беше тогава. И това ми направи впечатление, че той притежава прекрасни организаторски качества. За разлика от другите дипломанти, той просто събираше какво са направили поставените задачи и ги докладваше лично за доцент Бончев, който имаше голяма заетост. Това него качество показва още от начало, че той има прекрасни административни заложби, които сега се развили по един начин, от който всички се възхищават. Но ти да видиш завършения продукт е нещо друго. Когато го видиш в самото начало и следиш неговото развитие е нещо друго. И зато и той го спомена, Ончо, но аз искам да го подчертая. Най-важното нещо е на един човек, когато не можеш да му помогнеш, да не му пречиш. И аз смятам, че в това отношение може да каже, че е така. Аз се хората след мен, защото внимателно съм наблюдавал тази лаборатория, как се развива, също не пречиха на Ончо и му помагаха. И тъкмо за това се постигнаха тия големи резултати. Те са резултати на всеки един човек от тая зала. Защото и тази зала нямаше да има в крайна сметка, ако всичко не беше въпрос на добро виждане и на непречене. Още веднъж силни аплодисменти. Уважаеми госпожи и господа, следващите поздравления и адреси ще бъдат поднесени малко по-късно на празничния коктейл. В такива моменти просто си давам сметка какво нещо е постигнато и колко дълбоки корени има и как ще продължава да расте.